най-лесният начин да станеш български гражданин е да докажеш, че имаш български произход. От тази привилегия вече са се възползвали 10 000 македонски българи, а други стотици продължават да се редят на опашки пред посолството ни в Скопие и пред агенцията за българите в чужбина в София. Това е българското посолство в Скопие. Всеки ден тук от 10 до 1 на опашка се редят македонски граждани и косовари, които кандидатстват и за българско гражданство и за визи. За македонците искането на българско гражданство е болен въпрос и не се коментира открито. Въпреки това обаче всички предпочитат да бъдат европейци и да имат българска лична карта или българска виза. От 1 януари следващата година ние ще въведем визи за всички македонски граждани. Моля ви се на ръка. Значи, ако не ме разбирате, минавам на английски. А за следващата позволете, бих му поли. Тези, които чакат за гражданство, трудно си признават, ако около тях има други македонци. По мое впечатление, има някаква така... Как да ви кажа, неприемане на факта, има го това нещо, може да се забележи. Или като, не знам, но съществува такава малко резигнация. Имате ли приятели, които кандидатстват за българско гражданство? Не познавам. Не. Добре, обсъждали се в такъв Скопие и в България с вашите сънародници това? Не мога да ви кажа, попитайте някой друг. Не сте чували? Не, съжалявам. За пасош български да добивам, да. Паспорт? Да, паспорт. Това за българско гражданство? Да, така. Ама вие имате ли българско потекло? Па, нямам, ама имам, работам там от доста време, фирма имам от 90-та година, имам цех, имот имам и така. Българин е най-близко, има добри услови, така. Последните години авторитета на България нараства. Тя има привлекателен образ за македонците. Добре се говори за България. Положително отношението, хубаво отношение. Това се забелязва всеки ден от разговорите с хората, с които общуваме. Попаднахме и на често срещана професия тук. Посредник за българско гражданство. Да се ускори полицията по-бързо да разследва. Какво разследва? Види, много се задържат документите в МВР-то и в правосъдието. Чиновническа история са. Само двама човека от МВР-то да разглеждат документите. За гражданство? Да. Че откъде знаеш? Та, там съм... Там работи, там. В този бранш съм 7 години. Кой бранш? Последния за българско гражданство. У нас тяхната работа вършат упълномощени пред нотариус адвокати. Разликата в цената на услугата обаче е голям. То не е зле, ако урежда документи. Значи, въпросът не е до те, които уреждат документи. Въпросът е в те, кои ги проверяват, ги бават. В България процесът върви по-бързо. Гражданство се вади вместо за 5 години, за 2, разказват македонците. Затова най-голямата опашка е пред агенцията за българите в чужбина, където се издава най-важният документ – удостоверение за български произход и където се подписва декларация за българско самосъзнание. Не разбирам толкова български сега. Защо тогава искаш български паспорт? Аби те научам. Прилеп. От къщата на Димитър Талев. Аз съм собственик на къщата на Димитър Талев. Имате ли роднини българи или... Роднини имам баба. Най-големите роднини са снахите на братята. Българки? Yeah. Българки от Плевен и Долни Дъбник. Дедо ми, прадедо ми, бащата си са били българи. И че ми тъдех си изтъкнан, виж? Виж колко известен, а? Ние македонци сме най-големите българи. Ние сме маята на българите. България. Русите на Балкан. Интересно ми е така, как човек изведнъж се осъзнава, че е българин. Как така става? Еми, нашите хора са много, значи, така интелигентни и се осъзнават. Значи, изведнъж. Интелигенция. От винаги в Македония е имало интелигенция. Според официалните данни, в момента 50 000 македонски и бесарабски от тях живеят в България. Научихме, че един българин от Македония, Лазар Чулев, си строи къща в Красна Поляна и има българско гражданство от 2001 година. Затова решихме да му отидем на гости. Лазар е от българско репресирано семейство от кавадарци. Роднините му са репресирани като българи и Ванчо Михайловисти. Някои от тях са участвали в Илинденско-Преображенското въстание. Лазар, сега си българин и си македонец? Значи, по принцип македонски българин. С
След войната в Македония Лазар продава имотите си и купува място в Красна Поляна, където сега е къщата му. От 92-а година съм с участна фирма, работам, трудам се. Имахме една идея да се селим в Австралия, но напросто в Австралия не ме ареса въобще. Македония има някакви, нали, всички сме с две имена. Твоето е фамилия? Да, фамилия. Да, бащиното не се спомнува никъде. Верно, от 45-та година. От 45-та година, да. Да сме по-близки братия с сърбите, нали, те са с две имена. Така да, ние вече получаваме гражданство с две имена и веднага не разпознават, че сме от Македония. Всички се очудваме како може от български да се превежда на български. Некой се е досетил тук да се правят пари, значи не се правят парите от Македония, правят се тук. Ете, братчеда ми, има едно чудо от дете, което е на роял, светски правенец, 13-годишно момиче. Значи в Париж, в Америка, те ходеха с български паспорти, да не изкарват визи. Той е много мъчно в Македония и то момиче победува като българка. В Италия там към Милано има лозови насъди и ходят момчетата, ето така, сезонски, да спечалят неки евро. И казват, че полицията много добро ги приема, затова ще са македонски българи. За жал, мизийците и тракийците ходят там да краднат, не ли сме българи всички? У нас учат 4000 македонски студенти. Голяма част от тях учат безплатно, а друга плащат 30% от сумата, която плащат българските студенти. Образованието е много по-добро от Македония. Ето специално за мене, аз като се записах, съм чувала само, че е малко по-различно от Македония, обаче сега се уверих, че е много по-добро, защото баш журналистика, където учиме ние. Аз 4 години имам почти половина ми и повече от половина ми е практика. В Македония в никакъв университет нямаш никаква практика. Само теория без никаква практика. И ползващите университети са признати навсякъде, а македонския не го признават никъде. И аз ако искам да отида в чужбината, няма да ми признаят, че аз съм свършила факултет. С две наши приятелки, студентки от Македония, които нямат и за сега не искат българско гражданство, се срещнахме в кафенето на журналистическия факултет. Аз не съм тази, която трябва да съдя и в смисъл, може би аз би си взела един ден. Май го правят от някаква прагматична гледна точка. В смисъл, защото, нали, България 2007, здраве Боже, влиза в Европейски съюз и едностранно може да пътуват. Да ми издадат българска лична карта. Аз съм си подписала някакви документи, че имам български произход. А няма. А не знам дали имам, да. Аз съм се написала, те вярват на това, което съм го написала явно. Аз нямам някакви доказателства, че имам български произход. Какво ако е баба ми българка? Аз ако не се чувствам, че съм българка. Аз съм си македонка. Аз се чувствам, че съм си македонка. Дали някой нещо ще ми каже, доколкото аз си взема примерно немски паспорт? Тогава няма смисъл да имам да ми издадат немско гражданство. Тогава няма да имам никакъв проблем. Защо става проблем? Еми, явно заради тези претенции, заради тези полемики около историята, които ги има между двете страни. Грешно е, обаче е така. Аз принципно нямам нищо против хората, които си имат българско гражданство. Претенциите към територията и населението на Македония в различни исторически периоди са имали и Сърбия и Гърция. Преди почти 100 години в британската енциклопедия за населението на Македония са посочени следните данни. Българи – 1 милион и 150 хиляди, от които 1 милион православни и 150 хиляди мюсулмани. Турци – 500 хиляди. Гърци – 250 хиляди, от които 240 хиляди православни и 14 хиляди мюсулмани.